Здравейте, приятели ножомани! Ето на пакетче от Китай. Отново отне близо месеца да пристигне при мен. Важното е, че вече е тук. Не знам дали някой въобще би успял да познае какво се крие в този пакет. Сигурен съм всъщност, че няма кой да познае. Не е свързан с ножовете. И все пак е свързан с тях. Това е така да се каже поръчка, която протече импулсивно и се оказа в последствие, че съм поръчал лот от 10 бройки, а не както аз си мислех, една. Това може само да ме радва, да са живи и здрави нашите дръпнати приятели от Поднебесната империя, за добрите цени, които дават. Нека видим какво има вътре. С този нож се ходеше за гъви до последно и това му се отразява. А и както виждам, добре са го паковали. Ще трябва да лежим по-надълбоко. Да, няма вадене. Още един слой. Добре са се постарали нашите приятелчета от Китай. Браво за което. И вижте какво имаме тук. Нека изхвърлим тия опаковки настрани. Супер! Така, нека покажа нещо междувременно. Секунда. Ето това е ключа на моята кола в момента. Въпросният череп дойде от един детски комплект за човешкото тяло, на който аз допълнително го пръснах със сив спрей, за да добие малко повече обем и да се прилича на употребяван. И много ме радва. Здравейте, приятели, ножомани! Привет! Така, тъй като обичам такива неща, а се оказа, че у нас трудно се намират в България, се опитах да потърся на разумна цена черепи и това е резултат. В една такава гривна се предполага да има, нека ги преброиме, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 черепа. Доста симпатични според мен. Цялото това изобилие, ето ги, веселяците. Цялото това изобилие, между другото много приятно усещане, като приличат на кост. Гривната е еластична. С много малко не успяха да пристигнат за Хелоуин. Та, цялото това изобилие е предназначено да му се разпробие една по-голяма дупка.
така че да може един нормален паракорд да мине през нея. И ще имам за подарък за мен, за всичките мои ножове, ключове. Дори ще ми останат и гривнички цели. Тук има 10 броя за $10 и някакви центове. Това е, приятели. Пишете в коментарите, харесва ли ви видеото, харесват ли ви черепите, допадат ли ви като цена, като размер. Може би е сантиметър на около 8 мм, на може би 9 мм размера. Наистина имат вид на живо, не знам дали се вижда на камерата, на стара кост. Има ги във варианти на черно, не знам какви други. Аз съм супер доволен от покупката. Черепите ми харесват, гривничките ме радват. Оставяйте коментари. Ако ви харесва, оставете лайк. До нови срещи!